Казус комуникационни стилове във фирма Елиан ООД. Ема е един от управителите и съдружниците във фирма Елиан ООД. Другият управител и съдружник във фирмата е Стефан. Във фирмата има още 3 съдружници. Единият от съдружниците, Ина, е представител на американска фирма, с която Елиан има бизнес взаимоотношения. Стефан, Ема и Ина се трудят усърдно, полагат ежедневни усилия за оцеляването на фирмата. Въпреки голямата натовареност, успяват да намерят време и често обядват заедно. В един от особено натоварените дни, в които задачите са със срок вчера, Ина се оплаква на Ема, че не може да се справи с задълженията си и се притеснява да не изпуснат важен за фирмата срок. Ема предлага да й помогне. На следващия ден, след среща с клиенти, Ема пристига в офиса в 13:30 часа и поема работата на Ина. Ина обаче не е в офиса. Оставила е бележка, че е на обяд. Връща се в офиса чак в 16:30 часа и казва, че е била с приятели малко да разпусне. Ема замълчава, но това категорично не й харесва. Работата във фирмата не е лека. Търсят се пътища за задържане на клиенти, за поддържане на имидж. Ема решава да лицензира фирмата за извършване на посредническа дейност за подбор на персонал и моли Ина да се свържи с Георги, адвокатът на фирмата, който да направи необходимото. С Георги работят от години заедно, а и много добър приятел на Стефан. На другия ден Ина казва на Ема, че Георги ще направи каквото трябва, но се чудел на кого е тази тъпа идея и за какво им трябвало да се занимават с това. Ема замълчава. Тя слабо познава Георги, но има доверие на Стефан и харесва приятелите му. Затова се очудва, че Георги се изказал толкова непрофесионално. Това не е характерно за приятелите на Стефан. В Ема се прокрадва неприятното чувство и се замисля дали да не използва своя адвокат. В същото време дълбоко в себе си е убедена, че Георги е подходящият човек, защото досега не са имали проблеми. И какво би станало, ако всеки от съдружниците наеме свой адвокат? Ситуацията обаче никак не е приятна и тя започва да чувства вътрешно напрежение. Единственото, което я успокоява, е въпросът: а възможно ли е Георги въобще да не е казал подобно нещо? Решава, че ще има възможност да установи наистина ли е така и отхвърля мисълта да се настрои срещу него. Един ден Ина и Ема са в офиса. По телефона се обажда Ирина, счетоводителката на фирмата. Ирина е обща приятелка на Стефан и Ема. Винаги са имали чудесни взаимоотношения. Ина говори с нея по телефона, затваря телефона и казва: тази пък иска само пари да получава без да работи. Ема не знае какво е провокирало този извод, но и става неприятно. Въпреки всичко продължава да работи и не обръща внимание на думите на Ина. Идва и денят, когато в България пристига собственикът на американската фирма, с която Елиан има бизнес взаимоотношения. Стефан и Ема канят на обяд госта и представителя на тяхната фирма в България, Ина. Всички тръгват към ресторанта, в който винаги обядват заедно Ема, Стефан и Ина, когато имат време. Заведението е приятно и уютно, има камина. Ема не знае английски език много добре, но все пак е достатъчно, за да разбере въпроса на госта, отправен към Ина. Какво си поръчвате обикновенно тук? Ина отговаря: не знам. Ема поглежда към госта и по погледа му вижда, че отговора не му е харесал. Ема се опитва да запази самообладание и докато се чуди дали да не опита да каже няколко думи, че те всички заедно с Ина често обядват тук, Ина се обръща към нея с думите: Ема, какви бяха онези зеленчуци, които си поръчваше? След което любезно превежда на госта:
Стефан не реагира. Той не говори английски език и нищо не е разбрал за коварното подхвърляне на Ина. Минава време. В офиса е дошъл поредният клиент, но се интересува от дейност на фирмата, за която Ема отговаря. Ема не е в офиса. Стефан и Ина обслужват клиента и после уведомяват Ема какво са направили. Ема е притеснена, защото са нарушили законови изисквания и е възможно фирмата да бъде глобена. Казва им го, но премълчава, че е трябвало да й се обадят преди да предприемат действия, а не след това. Но Стефан си е такъв. Ако може на целия свят да помогне, пак ще му е малко. На следващия ден, когато Ема отива в офиса, Стефан го няма. Ина започва да обяснява на Ема, че тя е била против предприемането на действия по обслужването на клиента, но Стефан е настоял и допълва. Нали го знаеш, не премисля нещата. Ема замълчава. Мрази да й говорят против Стефан. Лято е. Стефан е в отпуска. Ема и Ина остават сами в офиса. Първия ден Ина идва на работа, но следващите няколко дни отсъства, без да дава никакви обяснения. Ема мълчи, защото все пак Ина е представител на американската фирма. Стефан се връща от отпуска, но странните отсъствия на Ина продължават. Ако Стефан спомене, че на следващия ден сутринта няма да е в офиса, Ина идва на работа чак след 10:30 часа. Но ако знае, че той ще е там, често пъти идва на работа и преди него. Тъй като проблемите във фирмата се задълбочиха, а Ема искаше да е сигурна, че не бърка и не подхожда субективно, реши да потърси адвоката Георги, за да й помогне в разрешаването на нейни лични проблеми. Така те започнаха да общуват по-често. Месеците, през които работиха заедно, бяха достатъчно дълъг период от време, за да може Ема да опознае Георги и да си направи изводи за неговите качества. Беше възхитена. Понякога си мислеше, а като си представя, че за момент се усъмних в почтенността му. Един ден в офиса се обади Красимир, приятел на Стефан, който все обещаваше да започнат съвместна дейност, за която Стефан имаше силно желание. Ина знаеше това и не пропускаше случай да изтъкне пред Стефан, че неговият приятел Красимир е мързелив и неорганизиран, след като не може толкова време да предприеме необходимите действия. Така, капка по капка, почти всеки ден, Ина обработваше Стефан и той постепенно започва да се настройва негативно срещу Красимир. Ема с неудобство и с напрежение следеше как Стефан променя в негативна посока отношението си към дългогодишния си приятел. Последва и друго разочарование. Получи се официално писмо от американската фирма, че прекратява взаимоотношенията с тяхната фирма Елиан. Ина кокетничеше с Стефан, непрекъснато го ухажваше и искаше да знае всичко за фирмата. И често подчертаваше пред Ема, че тя е по-информирана от нея за фирмата, нищо, че Ема е управител. Интересен беше и фактът, че Ина се опитваше да поеме работа в офиса, която често надвишаваше нейната компетентност. За първи път от 10 години, откакто работи с Стефан, в Ема се появи колебание за бъдещето на съвместната им работа. За първи път от 10 години Ема не искаше да сподели с Стефан това, което чувства, а винаги досега го беше правила. 10 години нямаше тайни от него. Бяха добри приятели, уважаваха се взаимно. Всичко някак се обърка. Въпроси към казуса. Направете характеристика на комуникациите във фирма Елиан. Характеризирайте комуникационните стилове на Ема, Ина и Стефан. Какво според вас трябва да направи Ема? Какви са вашите предположения за бъдещето на фирма Елиан? Източник – учебно помагало за подготовка на семинарни занятия по управление на човешките ресурси, разработено от Мирослава Пейчева, издадено
от MM International Management Consulting ЕОД.